Казвам се Маргарита Янакиева. По-настоящем съм директор на Английска езикова гимназия Гео Милев в Русе. Кариерата си започнах като учител по призвание. От 90-та до 98 година бях учител в СУ Христо Ботев в град Русе, преподавах английски език. 99-та година предизвикателствата ме отведоха в британската организация "Спасете децата", която стартира много голям проект под институционализация. Аз бях координатор на всички пилотни практики, въз основа на които се разработваха политиките. В 2005 година закрихме една част от програмата в България, тъй като вече се бяха намесили и други организации, Световна банка, други международни организации. Процесът вече беше тръгнал. И кандидатствах за работа в новосформирания офис на същата организация "Спасете децата" Великобритания в Белград. Регионален офис, който отговаряше за програмите или обединяваше по-скоро програмите в Югоизточна Европа. От 2005 до 2011 година аз бях програмен директор на тази организация в Югоизточна Европа, работейки в 5 различни държави в региона. Какво най-много ви липсваше от България, докато бяхте в Белград и Израел? Семейството със сигурност. Всяко нещо си има цена. Придобих невероятен опит през всичките тези години в чужбина, но си давам сметка, че до известна степен цената, която платих, беше, че детето ми израсна без мен. Той беше 5-ти клас, когато заминах, и 12-ти клас, когато се прибрах от чужбина. И ако някой твърди, че е много щастлив в чужбина, аз лично изказвам съмнения. Много неща липсват. Предизвикателството при връщането ми в България беше да се върна към учителстването. Това ми решение изненада всички. Да се върна като учител в училище. Първо учител, след това приех предизвикателството да стана директор. Без значение къде и какво работим. Със сигурност различният опит ни обогатява. И изключително важно е да се умеем да пренесем тези знания, компетентности, умения, които сме натрупали в друг контекст, в друга държава или в друг тип работа, и да се възползваме от това, което имаме. България е всичко, което съм.